Оба! Здравейте на всички, добре дошли. Алекс, как си толкова бързо, брат? Как си толкова бързо, Дева? Алекс, как си толкова... Тейба, колко е бързо куплето? Не мога... Леле, изненада ме, брат, често ти го кажа. Чай да си намеря нов браузър сос, защото това... С другото би трябвало вече да ми излиза и на екрана. Се пишеш между другото. Да, е Ninja Bats. Еми е лалата, така трябва. Сега ще цъкам малко солото и после ще доцъкам с тебе, защото не знам просто, ама ми се цъка много такова. Искам да направя един хубав стрим, да дойда гледат хора, ама трябва ти да помогнеш, защото тегаво иначе. Много тегаво. Бате, значи в момента съм свикнал, нали, да си пиша в Fortnite Tracker-а съм си свикнал да си пиша Twitch Христов и сякът съм вече Blaze Христов, брат, ми е много странно. Честно ти казвам, че съм някакво. О, аз качам, бе. Ай, споко ми има време, значи още. Мале, какви лоши статове. Kill that radio one today. Майка... Ужас. Ай, то път лагва ли ще има ния стрим? Или? What? Един с миниган или MMG, знаеш аз докъде съм? Аз съм изпълнил само един челлендж, то сигурно то с структурите, нищо повече не съм изпълнил. Много ме мързи. Нека гледай, това седно не си го видя. На место след мъничко. Сложиме, ей така тук. И ще гледаме да не си изпусне сградата. Ако вече направихме. Ако няма да не ми помогнем. Натам. Да, иди. Обиеса. Ти от съдбата си давка. Се опитвам, че на места с капания оверли. Чакай, брат, че! Как ти си? Хакер! Как беше ти, бе? Чуфлет нещата, нещо за хил, тук имаше. Ай, сам си нещо. Айде, бе! Да,
Да, нито един хит. Браво! GG! Деви, глупоста, смолтана. О, 100 V-Bucks, лили! Днес към мога да си взема нещо. Не знам, мога с кем да си взема. Ще видим. О, не, този скин ще взема днеска, сигурно. Зависи. Дали ще не стигнат V-Bucks. Тъй, колко време си? 15 часа. Аз ще взема от тук, ако ще изпълня днеска челенджите, ще взема още 100, ще имам 550. Майко, ще им взема от 100, ще от десетката. Ще ми станат 650 май и нещо такова. Или не. Все и малко. Не, 700 ще ми станат. А, след това имам 350. 800, 850. Не, мога да си вземе някаква кирка. Та мога да си вземе та кирка, защото радва. Или това. Но не. А това мога да си взема. И тък му ще взема и след хамера. Ами не знам, да, пускам игра. Защото няма какво? Шия. Моториста. Мотористката няма шия. Чакай какво? Да, ма па това пък е по... Да фък! Аз си викам, че ми говориш, че няма такова, че няма, нали, ака такава, нали? Се си моториста, защото... А, брат, просто това е игра, бе, ти бъде си... Това е сигурно. Да, видях, че няма шия. Или за SMG-то говори. За това прочетах. Не, за прочетах всичко, което е написано. Много тега го врач. Так, бе, то. Много добър. Абе, как ги скача, бе, пап. Много дит. Защо бе?
Quer dizer? Пепи, пепи, виж по нагоре какво написах. Хило, аз съм бавна. Добре. Айде, бабалакна, готов съм. Окей. Дус ли искаш? Кво искаш, бе, брат? И толкова. И толкова. И знамето. Айде, бъбъл, лайкнай, готов съм. А ти тръгна ли от София? Къде бъбъл? Гледай, гледай си интертейни, бе. Пишем на компа, колко ще го чакам, не знам. Бате, какво направи? Ти да се решли пак, бе. Чувам си трима. Не, не, не. Не, не, не. Ми се кефи такова като някаква. Да не казвам. Пата ще си повърна закуската. Може ли си представиш, че дилея ми е почти нула, защото аз си отворя. Не, или пак не. Не знам. Отворя съм се стрима в момента и гледам и на какво прави. Дилея ми е нула, брат. Толкова там лесен за стрима. А това не съм се стрима в момента. Много по-добре, какво ми харесва? Защо отварям тук, бе? А, колко съм пръст, бе? Майка... Майка... Ей, как стране... Тъй, тъй, тъй. Това е една пръст. А? Утра! Ай, не ти изкачена. Ай, не ти изкачена. И се взима на мира. Тя ме дърси. Не, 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 не
Пълен букук. Ама тотален букук беше това нещастно. Много късно скочих, дяма. А някой да напише нещо в чата, да. Ако може да не се бърчаите ми. По възможност на нещо. Не. Не заправиш мизери, букук. Не заправиш мизери. Помре ми двамата. Помре ми двамата. Аз искам да сме приятели. Искам да сме приятели, бе, гей. Успокой се, бе. Мамо, че скача ме. Остави ме, не! На 4 съм, букук. Сери си вътре. Махай. Остави ме. Ебало. Игрушка не е приключил. Какво че не чух? Ходи качи стрима в на боса на това, бе, нали се там онова това. На боса на канала. Защо съм толкова?
Не. Там чутися. Чкупал. Как же зима мигла. А что мы рамка куча? Как же мы рамка что? А ты пуста стоя. Тусечкой только что. Что? Что, ворнались? А из гранинка уши там. Имам два на очинки. Ей! Что-то так не видно. Ужасы. Фургамот на колебаты. Насколько? Ну, у вас таком снайпере. Прогнулся на дефанка. Ну, он в артефактах сломать. Ну, он мне делает, он сталик. Ево се почнува! Ево! Ево! Ей, майка! Ти тук са разпоръжили на всеки на едно. Ой, уния, дай уния. Не! Аз съм казал снайпер. Ама ни играем снайпери! Майка! Ето ме гледа. Не! Деди си там. Деди си там ти казах, бе. Мама ти скачи, бе. Бутучарни стъпкам. Как си? Аз губих! А не, не съм го бил. Да ви ги погледаме. Абе, беше с дефолт. Фак ли ти е?
Ja se mi normalno pa mako idem. Majka. Meni često sluči kamera. Mimi. Zdravo! Оня сиди още там, горе. Тук търчеше до преди мен, колега. Още ли там да се? Не. Много си близко е, манго. Ааа! Я седи си там. Е, как бе? Как бе? Я сам бился там. Трап! А мы что мы там? Вот что ты стоишь, ты мало. Там что? Там что? Да и все, ребят, ты тебя очень сильно твоя. Надо что-то так убить. Или прямо трава. Ай-яй-яй, бей! Мама. Цикатина, эй! Эй, дей ви в куците, брат. Нема, нема. Просто нема какво да направиш, разбираш. Те са навсякъде тия. Паси нещо. Мога да направим един качествен свин към хората, бе, брат. Пълно е с олигофрени. Това е прочитация, а колко съм прост. Само аз ли го знам. Упс. Това е. Мале, мале, кил да е третито, едно цяло да е три. Леле уж! Това е какво искаш на снайперите, бате, как да правиш кил да това?
стена. Ааа, ще си пусна солото този път. Не знам, има ли смисъл да стрелям? Не.